Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси от електронната ни поща. Мартин Стоянов се интересува от това, защо в крайна сметка практически почти всички участници в Формула 1 са имали нови двигатели, турбини, електрозадвижващи системи за надпреварата в Азербайджан, докато автомобилите с задвижвания на Honda са останали с реално старите елементи, които използват от началото на сезона. Дали това не се дължи на маслото на Мобил? Може ли да кажем, че има по-добра надежност при двигателите Honda в началото на шампионата и в същото време може ли да се правят стъпки напред в развитието под претекст, че се подобряват елементите по отношение на надежността, нещо, което действително фигурира в правилата на Формула 1. Да, въпрос е много интересен. По принцип, факт е, че голяма част от екипите решиха да използват нови задвижващи системи в Баку и това беше свързано с спецификата на трасето, с тази изключително дълга старт-финална права, към която се добавят още така едни сравнително дълги участъци от последния ляв завой Остър, който има на трасето. Всички търсеха малко по-голяма мощност, малко повече сила в задвижването на автомобилите си и вече съчетаваха тези характеристики с различен избор на аеродинамични елементи, по-плитко крило за Хамилтън, това, което използват Ботас, например. Ферари също бяха с аеродинамична конфигурация, която беше доста компромисна спрямо онова, което по принцип дава много по-добри характеристики на техните автомобили, но ако бяха оставили високите крила, щяха да са супер бързи във втория сектор, но щяха да бъдат още по-назад в надпреварата, в скоростта, щяха да бъдат изпреварвани по-лесно. Така че всичко това е свързано. Факта, че използваха повечето екипи нови системи, има най-вече значение в тази перспектива. Що се отнася до това дали Honda имат предимство в издръжливостта, твърде рано да се каже. Значи тази година една задвижваща система, един двигател, турбина и всички останали компоненти в голямата си част има някои, които трябва да издържат още по-голям брой състезания. Та този пакет трябва да прави 8 състезателни уикенда. Значи сега една голяма част от отборите, които вкараха второто поколение от елементи, имат на разположение ресурс в първите компоненти от началото на сезона, реално за още около 3 надпревари. Те ще ги ползват в петък, там вече може да започне онази игра, която сме наблюдавали години наред в използването на задвижващи системи и на двигатели, но пак казвам, просто цялата идея за подмяна на тези компоненти беше свързана с спецификата в Баку и евентуално на Пол Рикар, където също има доста дълги прави и всеки е така с огромното желание да използва повече мощност. Докато на някои други трасета, примерно в Унгария, можем да се върнем към използването на някои компоненти от първите състезания. Сега, дали могат да се правят стъпки? По принцип, идеята за развитието на задвижващите системи тази година е да не се правят стъпки в развитието им като мощност, като начин на работа, под претекста за това, че се подобрява надежността и сигурността, както също така се формулира една подобна промяна. Биха могли да настъпят някои изменения, но те не са такива, каквито гледахме в миналото като стъпки на развитие, значителни стъпки на развитие, примерно увеличаване на мощността с 20-30 конски сили от първата генерация до втората, третата генерация в един и същи сезон. Подобни промени тази година няма да има. Една немалка част от отборите, впрочем, така или иначе не отделят ресурс за развитие на задвижващите си системи тази година, защото работят изцяло към автомобилите за 2022 година. При положение, че бюджетът е ограничен, в крайна сметка всеки долар има значение и не случайно, примерно, Гюнтер Штайнер обясняваше как щетите от инцидентите в Монако са стрували почти половин милион, а в крайна сметка Тото Волф разказваше след Имола, че ремонта на автомобила на
Валтери Ботас след инцидента с Джордж Ръсъл ще струва 1 милион и 400 хиляди долара. Тоест, всяка дори минимална сума, която се отделя за един или друг компонент, има значение сега при ограничените бюджети. Така че това е малко по-различен подход. В Red Bull и в Alpha Tauri, изобщо екипите на Honda, могат да използват чисто нови двигатели, примерно в някои от следващите състезания, и да разчитат, че това ще им даде предимство, защото, както видяхме в хода на самото състезание, преди инцидента с Макс, реално Red Bull вървяха към двойна победа, което значи, че техният избор на начин на работа на автомобила, на настройки, е бил доста правилен. Дали издръжливостта на Honda е по-добра, мисля, че твърде рано е да кажем. Нека всеки един от тези задвижващи компоненти да направи близък до максималния брой състезателни уикенди и тогава ще видим. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.